През изминалата седмица ви разказахме за няколко случая на имотни измами. Беше задържана престъпна група, която е извършила поне 10 удара. Някои семейства останаха без дом, други имаха късмета да бъдат спасени в последния момент. Можем ли да се предпазим от този тип престъпления и да не станем жертва на измамници? Ще разберем от Асен Иванов, който следи темата. Добър вечер, Асене. Добър вечер. Схемата, по която е работила разбитата престъпна група, не е уникална. Със сигурност други такива банди с помощта на поставени лица и фалшиви документи в момента разграбват имотите на нищо неподозиращите им собственици. Асене, нека обясним как работи схемата, за да знаем как да се предпазим. Обикновено измамниците набелязват имоти, които са изоставени и са дадени под наем. Това е първата крачка в техната схема. Но дори и да живеете в жилището си, това не означава, че то е защитено. Много важно за измамниците е втората стъпка. Те да се здобият с данните за имота и неговия собственик. Изтичането на информация може да се получи от много места. Напоследък информацията за имотите изтича от недобросъвестни брокери. Какво трябва да знаем, като продаваме или даваме под наем имот, вижте в следващия материал. Данните на личната карта и имота ни могат да бъдат намерени без проблем на много места. Въпреки това трябва да внимаваме къде какви документи и лична информация предоставяме. Веселин Атанасов е брокер и неговата фирма има задължителния сертификат за работа с лични данни. Първата спирачка пред измамниците. Личните данни остават само в нашата база данни, те не изтичат навънка, на клиента данни се дават на купувача само когато вече клиентът е пристъпил към сделка. Друго правило е да не се дава нотариалния акт или копия от него. Брокерът има правото да изисква само да погледне на нотариалния акт, за да се убеди, че това, което ще предлага, наистина е собственост на човека, който има правото да го предлага, за да не се окаже, че и при брокера ще дойде някой фалшив човек, който предлага фалшив имот. Собствениците да внимават и в отношенията си с наемателите. Затова не е лошо в самият договор за наем да не се прави пълно описание на имота, защото дори наемателя може да изнесе тези данни и да ги даде на мошенник. От полицията казва, че в ежедневието си хората съвсем доброволно подпомагат измамниците. Под различни поводи, недобре обмислени или недобре мотивирани и непознати лица се предоставят личните данни, включително и под формата на анкети и какво ли не, се предоставят и лични карти, копия направо се оставят, а това веднага ги улеснява тях. Просто не се налага да правят никакво проучване повече от това, което са получили по този наивен начин. Оказва се, че с малък трик може да предпазите имота си от заграбване. Просто го ипотекирайте дори срещу малка сума. Защото много трудно ще тръгне някой да препродаде ипотекиран имот. Той ще трябва първо да го заличи ипотеката в агенцията по вписване, да ти изплати кредита, а пък при следващата вноска, която ти отидеш да внесеш, съответно ще ти каже, че ти няма какво да плащаш. Другото е да се надявате да не попаднете в ръцете на измамниците. Асене, какво следва след като измамниците съберат необходимата им информация? Следващата стъпка, това, което те правят, е да изготвят фалшиво пълномощно от името на собственика, което им дава право да оперират от него име. При заверяването на това пълномощно в схемата може да участва и нотариус, но е възможно и самия нотариус да бъде заблуден с фалшива лична карта. След това се набавят всички необходими документи, като скици и данъчни удостоверения от институциите, като това става абсолютно легално, тъй като те вече разполагат с пълномощното от ваше име. При продажбата на имота, в повечето случаи това е последният етап, при продажбата на имота купувача и продавача обикновено са поставени лица. Конкретни съвети можем да препоръчаме на хората, за да се предпазят от подобни злоупотреби? Те не трябва да предоставят нотариалния акт на жилището или копия от него, без да това да е необходимо. Не предоставяйте и копия от личните карти, дори и данни като номера на личната ви карта и ЕГН. Задължително трябва да се внимава какви документи се попълват и дали необходими са данните, които давате за услугата, която трябва да получите. И във всеки един момент трябва да се следи какво се случва с вашите документи, къде отиват и кой оперира, разбира се, с тях. Благодаря ти, Асен Иванов, на живо за това как да се предпазим от имотните измами.